Днес ще снимаме тематична фотосесия. Темата е книгата Брулени хълмове. Отиваме да снимаме. Ой, много. А сега да поговорим на сухо за това как реализирахме самата фотосесия. Аз съм Мони от креативния екип на Lemonade Create. Реализирането на идеята ни съвпадна с излизането на новия филм, но всъщност няма нищо общо с него, тъй като ние седи все още не сме го гледали. Цяло е вдъхновена всъщност от книгата. Сега нека пристъпим и към същинската част на това видео. Как се подготвихме за реализирането на идеята? Започнахме с moodboard, разбира се, разгледахме в Pinterest всякакви идеи. Много лесно намерихме точно това, което търсим и след това пристъпихме към търсенето на модели. Всеки фотограф знае, че моделите са едни от най-важните обекти в снимките ни и затова е много важно да намерим подходящите хора за нашата идея. Веднага се сетихме за една страхотна двойка, с която се запознахме на една сватба, която снимахме. Решихме, че те ще паснат много добре. Това са Дона и Божо. Друг много важен елемент за реализацията на подобен проект е и локацията. Седи искахме да намерим възможно най-подходящото място за нас и за моделите ни, да е лесно достъпно с кола. Затова от всички места, които прегледахме, се спряхме на Драгоманското блато или по-точно паркинга на блатото. А самото място, което харесахме, е точно отсреща срещу паркинг. Другото, за което трябваше да помислим, са дрехите. Беше лесно, защото вече си бяхме подготвили moodboard в Pinterest и трябваше просто да намерим нещо подобно като настроение. За Дона харесахме две рокли, а Божо всъщност имаше гардероба в къщи, така че за него не се наложи нещо по-специално да направим. Самата визия на Дона я допълни и тя с една жилетка, която донесе, която беше много подходяща. Друго, което взехме като реквизит, бяха ето тези фенери от IKEA. Разбрахме се за ден и час с нашите модели, като много се надявахме да има мъгла, която да хванем за самите снимки. Нямахме този късмет, но имахме друг късмет. Всъщност ни застигна нещо като буря по път за там. Когато стигнахме на самата локация, времето беше доста колебливо, имаше облаци от всякъде. Когато пристигнаха и те, само както пресякохме пътя и започна да вали. Почва обаче много да вали. Добре. Май ще приключваме. Направихме няколко снимки, решихме, че това не ни притеснява. Ще продължим да снимаме, но в следващите 2-3 минути дъжда се усили доста. Все пак не искахме те да настинат. Беше си доста студено. Камерите ни също се намокриха доста и решихме да го отложим за друг път. Когато седи се качихме в колата, решихме да останем още малко, за да обсъдим колко тъпа ситуация се получи. И всъщност в този момент дъжда започна да намаля. Тогава получихме съобщението, дъжда май намаля, да се връщаме ли? И ние решихме да рискуваме. Бягаме! Да. В следващия половин час времето беше много променливо, имаше дъжд, имаше и слънце, но много допринесе за цялото настроение на снимките и сме много доволни в крайна сметка, че останахме и реализирахме идеята. Като цяло бяхме планирали фотосесията в две смислови части. Искахме да започне с такава по-жизнерадостна, където те повече се забавляват, усмихват се, закачат се един с друг. А втората част да бъде така малко по-драматична, защото така виждаме и всъщност самата книга, като основни настроения в отношенията между двамата главни герои, Кати и Хитклиф. Така че започнахме с веселата част, дъжда също много помогна. Имахме късмет, нашите модели всъщност да не се притесняват изобщо от дъжда, даже им беше много забавно, бяха много отпуснати и ние сме много благодарни за целият професионализъм, който донесоха.
Имахме много идеи как искаме да реализираме този проект. Дори имахме идея за конкретни обективи. Искахме да се придържаме към твърдите обективи. 35 мм, в случая този, който имаме е Sigma 35 на 1.4, но основно снимахме с Samyang 50 на 1.4. Дона и Божо бяха толкова жизнерадостни, толкова влюбени и позитивни един към друг, че накрая решихме, че всъщност като резултат се получи нещо като алтернативен край на Брулени хълмове, ако Кати беше избрала Хитклиф от самото начало. Как сме се справили, ще оставим и на вас да прецените. След малко ще видите едно видео от фотосесията, което Еди сглоби, но преди това искаме да споделим, че този проект е всъщност част от една по-голяма идея, нещо като поредица. Така че ако ви е харесал, ще се радваме да оставите лайк или коментар. Можете също и да ни последвате. Това ни дава стимул да продължаваме.